Драги сънародници! Добре дошли! В черешката на тортата. Или по-скоро Самоков. Ние му казваме Боба Олева и по-точно Бобо Олево. Аз ще ви кажам кой разбира и кой не. Здравейте, аз ще коментирам вашите готварки способности. Ако очаквате някаква хубава оценка, аз съм много мил човек. Началник. Аз не съм началник. Аз съм вашия единствен водач в този живот. Обичам ви, уважавам ви. Желая ви много успех в начинанията. Аз ще ви определям. Аз ще ви кажам колко сте смотани. Аз ще ви кажам как за нищо не ставате. Сте супер некадърни. И се надявам всички да се справите страхотно. Bienvenue dans notre petit restaurant, Bobo ou les beaux. J'ai présenté nos chefs de la semaine, Mité et Maria. Vicky Denny. Chris. Stevie. Meno. Banketa. Mit Hilfe unserer Jury der Patron Petio. Първи да готвят в Бобо Олебо имат честа Мария и Димитър. Без да протакаме повече, се отправяме към техния дом, за да видим какво са ни приготвили. Здравейте, другари, обивойци и катари. Както знаете, на мен се падна честа да открия този сезон на Бобо Олебо. Сега в бързи стъпки ще ви покажа каква убавинтя се пече. Първото и най-важно нещо, когато запащаш каквато и да е работа, е да си сипеш едно маненко. Така е! Фурна, рапаман. Ей, джан, рапаман. Започти го с тесто, де. Да. Сега ще варим яйца. Твоите ли? Които са за? Надявам се. Тие яйца. Вижте ги хубаво. Не са какви да са яйца. Специално съм идел дабова глава. Чакво ще почне да ги крадам. Ти са радиоактивни. Вие са много щастливи кокошки. Как ги щастливи? Които са били много щастливи преди да им откраднем яйца. Само може би са малко ядосани. Мидяка, те им се облагаш. Сексист. Ако използвам този специален нож, който иначе е много сложно. Видя ли колко са щастливи? Дай до горното черта, да станат пропки от и бля. Обаче няма да бъде. Ето как, като гледам някои склипове, си супер много се нервирам. И докато Митко се чуди къде да включи уредът за варене на яйца, нека видим какви са очакванията за вечерта на нашите останали участници. Аз съм сигурен, че Димитър ще се постарае, защото все пак добре го познавам и знам, че ще ни изненада по някакъв начин. Не мога точно да предположа
какво ще приготви, но знам, че той е фен на месото, така че най-вероятно ще направи нещо на скара. Мисля, че ще бъде инструмента, който да ползва, за да приготви основното. Той знае, че лично аз съм голям фен на десертите, сигурно ще се постарая в това отношение, но съм сигурен, че ще се справи, защото той умее не просто да готви, но да представи храната така, по начин, по който самия той я усеща, той я чувства, той я мисли, и смятам, че ще си прекараме добре, ще бъде една страхотна вечер. Едно кратко включване от нас, тъй като закъсняваме вече. Аз лично очаквам да има много месо на нашата вечеря. Ще е много вкусно и се надявам десерта да е готин. И според мен много готино ще си искам. Това е най-важното. Аз мисля, че Митко е една скрита лимонка и той ще ни изненада тази вечер, и като пръв ще вдигне ледите сода много високо. Също така обаче надявам се да не е като миналия сезон, да има поръчани неща от ресторанти и така нататък, но мисля, че си е научил урока и няма да го направи този път. Това е много специално, много специален човек за мен. Сериозно момиче. Смятам, че ще се справи добре тази вечер. Очаквам нещо много вкусно от него. Надявам се, че той е... Даже не се надявам, а очаквам, че той е човек-традиционалист, който ще успее да направи нещо наистина вкусно и което ще се хареса на всички от нас. Тястието трябва да е добро. Нещо семпо, може би някаква разядка или багети с някакъв сос. Нещо приятно, което да не ни нахрани, а да поддържа интереса към основното. Основното ще е нещо питателно, не голямо по обем, но ще се нахраним както си трябва. Десерта не знам, честно казвам, какъв ще е, но доколкото го познавам, ще е нещо изискано. Може би бих предположил мляко със сладко, или може и да се бърка. Като цяло очаквам да е успешна вечерта и мисля, че ще получи много добър резултат. Сега да видим как ще чудотворят с палачинките. За сигурност. Много ме кефи как и двамата се редуват, един я слага едно, един я слага друго. Благодаря ти много, Шиби. И се чуда дали в един момент двамата не възложите на ръви също и да се умеш нещата. Значи сега слагаме брашно. Колко повече, толкова по-добре. Браво, като сипва, аз такива хора обичам. И сега сол качествено да има. Защото... Това побелева, не? Просто на вкус. Да. Защото палачинки без сол не са палачинки. Айде още малко има. Мали ли я на количество? Гледаш как ще изпръкна от ръката? Тук вече да. Перфектно. Ето такъв тиган. Един път го позвах и го изфърлих, защото за нищо не става. Първо слагаме олио. Ето, мазнинка. Сега пускаме котлона, защото заправихме. Айде сега сипваме сместа
излиза първата палачинка, която винаги става твърде мазна. Тъй като аз обичам да прекалявам солиото, може добре да се забележи по формата ѝ. Прилича на дракон. Тук е на устата. Да, е това е мълчото. По принцип ще стават кръгли, то оният да го прави това. Ще видим, ще видим. Сега това би трябвало да е по-сполучливо. Ето, както виждаме, стана кръг. Там може и да се получи. Добре, добре, справя се. Справя се, с палачинките се справя. Обърни, бързо, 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 на другата страна. Бързо, аре, бе. Седи, гледа на мача, пие бира и само дава зор. Е такива как ми лазат по нервите. След като патрон Петю ска стримите, той реши да се вземе все пак с нещо и започна да приготвя предястието. Виж, е по това се познава, дали един човек е ларш или е скрънза. Ако ги реже на 2 е ларш, ако ги реже на 4 е скрънза. Това е стояло достатъчно време, година и пол. Съставките са строго секретни, нямаше как да ви покажем камера. Ако може да разберете какво е, сега си покуваш се едно, че правиш за маска. Добре, че стане инженер, че замазаш не ставаш. На работа, салата в живота. Нещата започват да придобиват завършен вид, докато Митко вади капамата. Дали обаче Мария и палачинките нямат лоша поличба? Това Джак скелета ли? Метал! Сега пристъпваме към... десерт. Така. Шоколад. Сечен. И сладко от ягод. Да, ягод. Кой какво му е кеф? Абе ти, Мари, кой какво му е кеф, че на някои хора имаме кеф? Какви ли е неща? Сладко не жалим някой, ако на диета, сега е момента да казвам. Тури му още една ръка на средата. Значи палачинка се мажи в средата. Аз в живота си от Митя не съм виждал такова поведение. Той винаги е бил много всеотдаен. Предел никога не се е пестил. Само тия палачинки, какво се прави? Халилуя! Готвенето най-сетне приключи, къде по план, къде не. И сега е време да пристъпят към подреждането на трапезата и очакването и посрещането на гостите. Добър вечер, Митя! Добър вечер! Здравей! Но, много красива къща, много, много добро съществуване. Ние пристигаме. Аз не съм ял цял ден, подготвил съм се за случая. Усещам, че ще бъда приятно. Именно, именно. Това е, аз съм така. Добър вечер. Добър вечер, ще добре дошли. Добър вечер. Се подмяваме. Мерси. След като най-накрая всички се събраха, време беше да пристъпят към опитването на гозбите. Нека опитаме предястието. Кое е у домача? Да, ето тракасовник. Паднах духа. Че съм трактор. Митко е получил перфектна кохезия между киселостта на краставичката и безвкусността на яйцето. Не че обиждам твоите... Не че обиждам твоите яйца.
На здраве, Митко! На здраве, което е, на здраве! Мерси за това, че си добър домакин и си не служи да апнеме, пинеме и те така. Както каза Ванката, че е нещо малко. Охо! Ало, още е студен. Опи! Чакай, капа масово. Ама свинска ли е? Не! От котката. Има различни видове сол. Филешко има и суджук и телешко. Диди, таше е номер едно вата. Значи сега ще ти дам бонус още една точка. За сам ми те спечели две бонус точки. От е Турил Дафинов лист да обкусява. А втората бонус точка, от има по-малка сестра и я ползва за сервитьор, значи аз ще викне Митко. Бонус, плазма, бонус. Не, верно. Али сад? Не, бе, екстра си. Значи, може ли да се изкажем, даже пред камера? Последните си 3 дни ядох капаман, преди 6 дни ядох палачинки. Значи ми те, знае моя начин на живот, моето да, ежедневие, да. Моето съществуване. Да. Той му уважава. Моли, да. Може би ми се подмазва. Ама аз мислих, че тая сметана е... Не ми хареса колко са днес. Ще кара еротичен елемент. Да, после се лижеме зърната. Със сметана. Тая сметана е за изненадата. Вима сметаната влиза от туалетната и с 3 минути влиза по много интереса. Като дядо Корен. You justify my life. Да, нека ми те презентираш. Едните са с шоколад, другите са с сладко тяготи. Кои бяха? Има само един начин да разбира. Шоколадите са сладко, да. Не се срамувайте, кой колко иска. Ма ти си напил 17 000 палачинки. Ако трябва и още иска. Утре трябва да закусва човек. Аз си говорих с Крис, примерно гланалците, да турех примерно кремвиш и нещо. И какво беше? Маринована риба? И кой го оцелия следващо? Следващи вчера. Не, много не. Точно сладко няма. Втори рунд. Да има и за първи. Може малко напред на пасата. Къде ще чос? Не, нали има накрая? Не, и аз поре 6 часа съм е така. Съсите като Крис. Премиум. И те на 167 път и банката Това от 140 Life is older, older than the trees, younger than the mountains, growing like a breeze. Country roads, take me home to a place I belong. West Virginia, mountain mama. Приятната вечер наближава своя край, обаче преди това да стане, е време всички да дадат своите оценки. Добър вечер! Да почвам. Дала. Предявстието доста ми хареса. Не бе, не мое. Предявстието на Митко беше доста хубаво и друг път съм го опитал и той заложи на сигурното, защото и преди имаше добри отзиви за него. Основното ястие беше
супер вкусно, много добре. Единствената малка забележка, която имах към основното е, че зелето беше много малко. Аз като ям зеле или ориз месо, обичам зелето или ориза да са малко повече. Той беше наблегнал на месото, което за повечето не е лошо, просто това ми е единствената забележка. Палачинките също бяха доста вкусни. Не очаквах да направи палачинки, изненада ме и то доста приятно. Атмосферата и гостоприемството му са на доста високо ниво. Чувстваме се като дома си тук. За мен Митко се справи почти перфектно. Давам му 9 точки, само защото не искам да давам максималния брой точки, просто защото за мен винаги има по-добре и не искам да е несправедливо спрямо някого, ако се справи по-добре от него. Предясието ми хареса, защото тази салата сме опитвали и преди. Може би това беше единственият ти минус, че не заложи на нещо ново, опита се, нали, да заложи на изпитаното, което го е правил 3-4 пъти. Това е единственото като минус, иначе изпълнението беше прекрасно. Сега за основното. Капамата беше супер, аз съм фен на капамата, аз готвя капама и това ми беше една от идеите за тази годишното участие в Бобо Лебо, да направя капама, но явно няма да е. А най-много ми хареса в капамата един малък детайл, който беше обаче с голям ефект. Това беше чубрицата, която той беше сложил. Не мислех, че ще си пасне на зелето, обаче беше много добре. Лъчинките беха доста добре. Личеше си, че яйцата са от домашни яйца, от домашна кокошка. Има съвсем различен вкус. Може би бяха една идея по-плътни, по-дебели, отколкото аз ги предпочитам, но това не ги правеше по-малко вкусни. За атмосферата няма какво да говоря. Тук се чувстваме като дома си наистина. Спокойно, приятно. Вземайки предвид всички тези фактори, моята оценка е 9 точки. Просто защото можеше да се справи по-добре като идея за салатата. Въпреки че, пак казвам, беше супер вкусно, но просто не беше нещо ново. И палачинките бяха една идея по-плътни, отколкото ги обичам. Аз ги обичам малко да са по-ефирни. Така че моята оценка е 9 точки. Няма да правим това, защото винаги се объркам с пръстите. Май няма. 9 точки. И да. Нека да съм честен, предясието го бях ял и преди, но много ми хареса. Този път се върза наистина с основното ядене. Основното беше много хубаво. Обилна манджа, точно народно ястие, точно това, което мислех, че ще направи Митко. Всичко беше перфектно, сланинката, суджука, месата, зелето беше перфектно, сочно. За десерта мога да кажа, че беше отличен. Тези палачинки, асорти, абсолютно бяха перфектни. Елемента на забавата ми хареса много. Беше много весело, всички се забавлявахме, ръкопляскахме. Това е един абсолютен завършек на една прекрасна вечер. На Митко аз му давам 6 точки. Може би взимам една точка от основното заради пръшките, понеже така не съм любител на сланината или на по-мазните ястия, така да се каже. Десерта беше добър, но приготвен набързо, така да кажем. Беше слабо казвам елементарен, но вкусен, което се търсеше от цялото ядене. Затова цялостната оценка е така. Все едно съм на интервю за работа. Димитър днес определено се постара. Смятам, че направи всичко по силите си, просто посрещнани, предразположени. Аз имах честа да съм сред първите гости, той ми отдели лично внимание, което наистина ще се отрази на оценката, аз високо ценя подобни жестове. Още самото предястие ме предразположи, че тази вечер ще падне голямо ядене, защото просто те кара да ядеш ли ядеш, защото вкуса наистина бе определящ сред ястията, както и презентацията, разбира се. Предястието не бе по вкуса ми, защото имаше яйце, а това е, както ученица доказали, безвкусно. И не мисля, че е точния, нали, подход да започнеш една вечер, но останалите гости им хареса, което също е добре. Основното ястие мен ме грабна, това беше капамата, която имаше толкова крехко, финно месо, зеле, сочно. Не беше дори никак мазно и
Тайните от кухнята аз разбрах, защото съм взискателен в това отношение. Разбрах, че е сложил едно листо, дафинов лист, което определено подпомогна и за вкуса, и за аромата. Също ми допадна ориза, беше се сготвил много добре. И разбира се, черешката на тортата просто беше палачинката, която беше много финна, не беше примерно от едната страна по-дебела, от другата по-тънка, беше равно така, пълна с шоколад, с сладко и двете бяха много добри. Просто без забележки, дори самото представление на края, което получихме от Митко, той просто много се постара, не мога да кажа нищо още за това момче, защото посвири на китарата от дън душа, наистина, беше без забележки, но пак казвам, може би вкуса ми към това предрястие ще ме накара да отмъкна само една единствена точица от неговата оценка и затова той от мен ще получи 9 точки, но наистина аз съм виновен за тази оценка, няма какво повече да се желая от него, така че си пожелавам за напред всичките ни вечери да бъдат все така положителни. Идеята за салата и предяхти в едно е? Мен също ми хареса идеята, ми хареса, че има яйца, защото съм алергичен. Да, иначе беше горе окей, самата там не изядох много от нея заради яйцата. На мен ми хареса, защото обожавам кисели крастери. Може би ако аз си правиш една идея по-гъста? Значи основното на мен лично отново не ми харесва зелето, просто не обичам такова зеле. Ама помпенсото беше много вкусно и се топеше в устата, което да, бонус точки смисъл, много добре беше. Десерта изядох доста от палачинките. Между другото много изяде, браво! Мисля и с шоколада, абсолютно. И с ягодата, с смисъл, сметаната си вървеше повече сметаната с ягодата, беше... но шоколада беше също доста стабилен, постоянен вкус. Не и самите палачинки такива светли. И една идея по-дебели. Смисъл, буквално ако аз си правих палачинка, щеше да е такава. Значи очаквах още поне още 9 часа и 55 минути SpongeBob. Но също, нали, разбира се, кавъра на Country Roads беше много добър. Значи моята оценка е 8 точки. Давам 8 точки, точно заради яйцата и зелето, но по всичко друго беше на ниво и да, доста добре. Ми, и аз ще дам 8 точки. Ми, мисля, че сме съгласни с Дени за това. Ми получава 8 4. Салатата 10 точки, защото ми хареса. На второ место, основно, това е 10 точки. Палачинките получават 8, защото пести от сладкото. Не маракия, това автоматично ще му намали средноаритметичната оценка. Масата му е малка. Митко и Мария получават 7. С общ резултат от 48 точки, Димитър и Мария откриват новият сезон на Бобо Лебо. А сега е време да изпратим следващият участник, Крис, да подготвя своята кулинарна екстраваганза. Колкото и да ми се иска да остана още, трябва да върва, защото следващия път съм аз наред и трябва да подготвя себе си и идеята си да доизпипам точно за каква ще е концепцията на менюто. Така че тръгвам и колкото и Митко да дигна летвата, аз ще се опитам да я дигнем, обаче мислим, че може да я свалиме, само времето ще покаже.